Представи си, че в теб живее мощна енергия, толкова силна, че може да създаде живот. И също толкова силна, че може да вдъхне живот на всяка твоя мечта. А сега си представи, че я разпиляваш. За нещо моментно, без стойност. Звучи като загуба, нали? Ако усещаш, че това послание вече говори на нещо дълбоко в теб, удари един лайк, за да го видят и други мъже. И ако все още не си се абонирал, натисни бутона и стани част от онези, които не се примиряват. Но точно това правиш всеки път, когато замениш истинската си мъжка сила с евтини удоволствия. Не я губи. Това е един от най-ценните ти източници на сила. Мъжът не е създаден за комфорт. Той е създаден за битка, за покоряване, за постигане. Празен стомах, пълна енергия. Тогава си в своя пик. Тогава си в режим на ловец. Истинският мъж не влиза в битка след самозадоволяване. Не тренира ефективно, когато е натъпкан с вредна и нездравословна храна. Инстинктите се притъпяват. Фокусът се губи. Силата изтича. Но когато се въздържаш, когато гладуваш, когато кажеш не на бързото удоволствие, тогава се ражда хищникът в теб. Фокусът ти се изостря. Агресията намира посока. Харизмата ти се усеща още преди да влезеш в стаята. 3 могъщи ползи от въздържанието. Първо, връзка с себе си и с висшата сила. Не е нужно да си религиозен. Но когато се въздържаш и постиш, умът ти се изчиства. Чуваш вътрешния си глас. Чувстваш нещо по-голямо. Не случайно монаси, бойци и водачи избират този път. Второ, харизма. Не тази по филмите, истинската, тази, която идва отвътре. Когато запазваш силата си, излъчването ти се променя. Хората го усещат. И те следват. Трето, фокус и агресия в правилната посока. Светът иска да те направи мек, да те научи да се отпускаш, но истинският ти аз се ражда в напрежението, в липсата на излишъци, в глада за повече. Тогава ставаш по-бдителен, по-остър, по-опасен, в най-добрия смисъл. Ловният сезон започва. Не казвам да се въздържаш завинаги, но ако искаш да постигнеш нещо истинско, трябва да имаш периоди на дисциплина, на фокус, на въздържание. Това е времето за растеж, за трансформация. Без разпиляване, без разсейване, гладен ум, съхранена сила. Фокус върху целта. Ако искаш да отключиш истинския си потенциал, влез в режима на ловеца. Ако усещаш, че тези думи разпалват нещо в теб, не се колебай. Абонирай се за канала и стани част от мъже, които не се примиряват. Тук няма място за комфорт. Тук растем. Всеки ден. Създадох и безплатна Дискорд общност, където можеш да изтеглиш наръчник с въведение в Ред Пил света и да намериш братя, които също са тръгнали по пътя нагоре. Линкът е долу в описанието. Ние вече вървим. Присъедини се.